Добро утро, приятели! Ден втори в Ню Йорк, в което сме на Таймс Скуер и отиваме към метрото да си го фанем долу до статуята на свободата, където ще фанем ферибота към нея. Да, е президент на Таймс Скуер. Пак е готино, да. Доста си готино. Приятели, вече сме на пристанището и сега ще се фанем ферибота към статуята на свободата. Така че, айде, идвайте с нас. Ферибота е безплатен, няма да мине толкова близко до статуята на свободата, но пак ще я видим. Така че, чакаме в момента. Бяхме се наредили на едната врата, бяхме първи най-отпред и в последния момент казаха, че трябва да дойдем на третата врата и вижте колко народ има пред нас. От първи последни, но нищо, пак ще видим. Последни сме. Не сме. Да, и така. Оставите с нас. Айде, гледайте каква лудница. И влизаме в ферибота. По най-бързия начин нагоре по столбите. Нагоре, нагоре, нагоре. Леко ста, ще се избият. Те скоро с децата на брани. Айде вече на фериботчето. Казвам, Ню Йорк. Е там статуята на свободата. Ще трябва да минем къде покрай нея в дясно. И ще направим клипчета. Забравих се чулата. Да. Пак аз съм пак със същото горнище, защото всичко ми е мокро. Пак казвам. Заради ето е това содър. Аз имам трансгера да съм плюс. Као е ли, бе? Као е ли? Не. Да, да, ние виждаме перфектно. Ето колко сме далеч от нея и ето кадър. Ами това е. Ева статуята на свободата. Чакаме си ферибота на връщане и отиваме към Континентал. The Continental, Joing сериите, най-бруталният хотел тук. И само съм да ви сподели, че има една ужасна как направи на главата. Да, чак станахме. Тя почна да пее, едно дете почна да реве и ние станахме и избягахме, че направим гръмна глода. Тя не мога да пее. Да. И отиваме в Уолл Стрит, както казах, и след това ще видите къде. Аз го казах. Ще видите. Опитайте се да познаете къде ще Опитайте? Аз съм казал. О, мале, много ми се спи. Легнах си в 4 сутринта, защото обработвах видеото от Вегас. И този вечер сега пак ще се легна 4, защото трябва да обработвам от Ню Йорк. И сме пълен цирк. Да, къде е 11 ние в един са прибрахме. 12 и половина са прибрахме. Вижте тия купоната. Слагаме картата Uno Reverse и вижте, всичките чакат там, а ние къде чакаме и гледайте къде ще отворя. Опи, ай, гледай какво става сега. Гледай Uno Reverse, а? Гледай какво става. Ай, те е живота. Те е живота. Както бяхме последни, сега първи. И всичко тръгва насам. Много топ. Слязахме от фериботчето и тръгваме към Уолл Стрит, където е хотела на Джон Уик. Трябва да спрем някъде да хапнем, защото сме много гладни. Те сега по пътя ще намерим къде.
Навсякъде има такива бутици с по-дълги такива. Стрит фуд, обаче ще видим. Не знам. Принцесата. Хайлайтерът ми сигурно много се вижда на сметката. Да. Малко прекалих. Прекали? Ама няма. Нищо. Защото аз на тъмната стая нищо не виждам. Да. Никога не е. Май, от тук почва Уолл Стрит. Трябва да погледна на GPS-а, ама май от къде почва, защото номер 1 и от къде нагоре трябва да е Уолл Стрит. Бика, сега ще минем покрай бика. Трябва да го барне за мадурите. Ей, сега само ще видите каква опашка се е наредила за този бик, да му барат тъшаците. Не е нормално. Его бика, гледай, сега ще изпак хора. То виждам, тук почва. Гледайте. Колко хора. Свети, чакате там на бика да го барнат за... Да. За кое? Аз казах вече 5 пъти. Гледайте опашка. Гледай. Направо сега ще ви покажа от близък кадър на бика. На бика тъшаците са от златни, са станали вече сребърни. От толкова сбутани и снимки. Гледайте сега. Минахме цялата опашка. Виж колко ще изнагледаме сега, гледайте. Да го покажа. Те се снимат и ще покажем, гледай. И долу, вижте, те са си променили цвета. Бика. Тук започва Уолл Стрит, да. Ей, кляка долу, те да го барнат, да го издуят. Пуда работа. Пуда работа. Най-скъпата църква на Уолл Стрит. Всичките тези големи сгради, тук в всичките големи сгради плащат наем на църквата, защото земята е на църквата. Да. Всички откъде е в района. Всички плащат. А там надолу е за снимките на Уолл Стрит. Много е масивна. Много е голяма. Тей, решихме да отиваме да хапнем Макдоналдс и се връщаме, защото Континентал е там долу. Да. И отиваме към къде? Към 9/11. Ние като цяло имаме утре още един цял ден в Нью Йорк, тъй че днеска, което не успеем да видим, утре ще го видим. Дали са? Така беше плана. Ами така е плана. А пък ти, няма да успеем да видим нищо. Ами така е, защото искам да я покажа тези места, които аз ходих. Ще ги видиш. Сега видях много повече неща, които си видяла много пъти. Е, да. Заради буса. Ако не искаш и там да се качва. Я виж. Много интересни сгради. Ето на Уолл Стрит сме. Хапнахме едно хубаво Макдоналдс. Много хубаво. Повече не са да влиза. Какво сме и? Ами... Защото той е най-същ. Какво бе? Не бе. Хайде хора към метрото. Не. Какво метро? Нали ще метро ще... Не, сега ще вървим до Бруклин Бридж. Той е там напред. Чакай, беба, ти не знаеш какво ми говориш. Първо казва, че ме сега на Empire State. После сме щели да ходим на Бруклин. Не бе, казах ти, отиваме сега Джон Уик. След това Бруклин Бридж и накрая Empire State, като се качваме нагоре на Манхатън. Беба. Ето пак Тръмп хотел. Значи Тръмп пак е богатия човек. Добро. DMS Кико. Тръмп
Моля те да ми спонсорираш. Спонсорирай още една почивка до Нью Йорк. Даже повече. Не само Нью Йорк. Ето го, приятели. Континентал. Ама те да не са го затворили, бе. Преди пишеше Континентал от Джон Уик сериите. Ето го. Континенталчето. Те са го затворили. Дали са го затворили наистина, бе? Затворено. Продали са го. Не бе, да знам. Ама няма Континентал вече. Ами това е. Приключихме. Затопяхме. Чао. Не бе, чакай бе. Трябваше миналата година да вляза, бе. Да. Трябва да се прави на момента. Това е. Затворили са го. Сигурно в новите епизоди на Джон Уик. Може сега да снимате. Може да снимат, да. Не само може да снимат. Аз никога не съм го гледал. Да. Но това е Континентал. Айде. Айде отивам към Бруклин Бридж. Приятели, отсреща е Бруклин. Ето го Бруклин Бридж. Трябва да отидем до него. И... Кое? Това е... Не знам. Голяма гледка. Сега чакаме частната ни лодка да дойде да ни вземе. Да. И имаме 2 часа разход. Да. Чакаш частния самолет. Частния самолет след 2 дена. Да. Голяма красота, приятели. Ще барнем по някой снимка тук и отиваме към Бруклин Бриджа. Вече сме на моста и тръгваме по него да стигнем. Там. Да направим снимки и фона отзад е уникален. Нали, бебинка? Да. Измори ли си? Не. Аз се изморих малко. Наистина уникално. Голямо движение, тези хора не ги знам как живеят тук. Тия принцесата къде застана да се снима моя модел. Много красиво. Хареса ли ти? Предачата бруталната гледка от Бруклин Бридж. Ето го Бруклин Бридж. Опа! Чай, че ги фокусира тези. Дайте ли ги тези папагали откъде ето нас? 2 пъти вече ще да ги фърлям предстои. През моста. Идват утре с моста, съвкате и голям проблем. Рейсър. Да. Ай, беба. Това ще бъде от нас на Бруклин Бридж. Сега ще се разхождаме, не знаем на къде. И после сме към Empire State. И се качваме горе. Излязохме от метростанцията и ни остават 7-8 минути пеша до Empire State Building. Разбрахме се първо да отидем до Крокс, тя да си купи кроксове и после ще отидем до Empire State. Да се стъмни навънка и ще се включим от Крокса. Много е маничък Empire. Нищо не е. Кое? Нищо не е.
Нагет. Не, айде сега. Dunkin Donuts. Dunkin Donuts. Миналата година си взех едно донъче и не ми хареса. Да, бе. Да. Но някакъв много сух беше. Няма по-хубави донати от на Lidl Donuts. Ти ще да кажа. Розовите донати са... Кафяви. Ами за розови. Ме в кафаната хубави. Да. Няма по-хубави от там. Той тук е каза. От другата страна. Абе, не е малък. Empire. Епа, аз. Ти много видиш. Много видиш тамана. В Крок сме. Сега какви ще си купи тя? Розови естествено ще си купи, ама какви? Дали такива са? Не знам. Обикновени чехлаци, само не пише Крокс на тях. Как правят пари? Не знам, ще качам, ще видим. Ето, ловни. За моите приятели от Белякович, ловджиите, ловни Крокс. Абе, същите от Пето авеню от пазара в Търново, само че пише Крокс. И може да слагаш някакви интересни работи по тях. Ето и то. Нищо повече. Нагоре беше, не се качим. Ай, ще се качим. Ето, пробва Крокса и каквото е, бай, хайде най. Какво ти мнението за Крокс? Също ми е мнението, просто не ми харесва. Просто не ти харесват. Ниски, големи, удобни, високи, гаднички и накрая тя си поръча в Аляска Крокс, обаче ни дойде доставката и върнаха парите и беше знак, че не трябва да си купува Крокс. И сега го осъзна. Добре, че не си го купил. Нали така бе? Да. Добре. Отиваме към Empire State Building. Влязохме в лобито на Empire State Building. Нашето приключение започва сега. Тя просто не знае къде се качва. Наистина. Горе ще си правим снимки. Да? Ай. Може тук да е за интернет. За... Нали направихме за интернет? Няма тук ще е по-яко място. Къде се купуват билети? Сега ще вземем. Сега ще вземем билети. Купуваме. Само 86. Днес... Сега, чакай. Искаш ли моята карта? Айде, давай твоята карта. Ето. Дай картата, за да покажеш. $100. Колко си? Checkout. Дали бяха плюси? Да. Pay with card. Hi, do you have your reservation straight ahead? Just let her know the time of the reservation. Decline. Защо? Проблеми и пак проблеми. Мъчихме се да купим билети, не става. Чуем се какво се случва, питахме хората, отказана картата, отказана. Пробвахме да изтеглим кеш, отказана карта и се оказа, че са ни блокирали картите от K-Bank, обаче ни ги отблокираха и се връщаме и сега и купуваме и се качваме там горе.
Ja, стойте с нас. Отвътре, дами и господа. Най-накрая влязохме, да, взехме си билетите. И тук се минава се едно на летище. Проверяват всичко. Трябва да си изхвърля ножа. Водата. Да, бе. Да. Сериозно? Май да. Ще трябва да си фърлим водичката и сега. Ние купихме буквално. Вижте, кази много. Айде да пием малко докато. Не вижте. Не. Искам тя да ги хвърля. Ще тук и ще ги знам всичките често там. $17 съм дала. Ами, да си ги... Какво си ги помъкнала тези семемки? Не яде ли днес? Колко са? Не яде ли? Една шепа. Не яде ли, те питам? Ами ако кажат да фърляме, ще ги фърлим, пък ще купиш нови. Ти ще ме купиш. А, Защото ще. съм дала $17 за тези имейли. И знаеш колко пари? Ами, да си ги помъкнала. Моля, че много наградиш. Добре, Много какво да наградиш. направим? Какво да направим? Да си ги помъкнала. Що не ми кажа, че ще вземат тук неща? Казах, че минават като летище. Да, като бяхме вече на път. Ами да фърляме храна, сега ще видим. Ще кажем, че е гифт. Гифт, заедно и гифт. Да ви набояте приятели. Ой, не мога. Голям цирк сме двамата направо. Ти напия на главичка. Ето го музея. Не знам. Сега ще го добавя на зрителите да видят. Как се чува старите козия? Виж. Задаш, не се вижда. Интересно. Много интересно. Как се чува, наистина. Але много се любила вода, наистина. Това колко е... Много е да... Сега ще я покажа. Да. Ами пробвам се да покажем. Да, живея в снимките на стена. Какво е някакво старо направо. Много интересно. В 1930 е почнал строежа. Октомври, ноември, да бе, за една година толкова голямо. Какво? За една година са го направили, бе? За една година го дигат и го събарят хора. Ма, ти са го дигнали за една година? Да. Саме? Я виж. Много интересно са звуците. Да. Много интересно. Колко труд са положили, виж? Мале, все едно са истински хора, виж? Ето, филм как са го правили. Оп! Взема това, виж как го запояват.
No interes. Fără. Този вика каза да се абонирате за канала на Кико Радойчев. Абонирайте се задължително. Моята Сладорана какво прави още? Айде да върнем нагоре. Снимай мастета. Ай. Да. Ей, да бе. Двамата работа. Направих снимка с босовете. Че ли го казва? Да се абонира за YouTube. YouTube Кико Радойчев. Да. Пакет. Empire State. Хайде тя принцесата да я покажа, че много иска да я показвам. Как работят асансьорите? Ай! Как се усеща? А? Много интересно. Как са сложили от играта на Спайдърмен? Как са сложили от играта на Спайдърмен на един от филм? Ооо, Кинг Конг. Да, виж как се подава. Представяш? Не желая. Той ми е приятел на мен. Само... Виж го, бе. Виж го, не гледа през прозорец. Известните личности, които са били на Empire State. Зендая. Ариана Гранде. Пидиди, няма ли го? Да, его. Оле. Том Холланд. Ай. Кой? Айли. А кога ще се качваме? Не знам, сега. Ай. Ай. Ей, давайте. Ай. Welcome to the world's most famous building, and you get to see it built. Keep your arms and legs inside and keep your eyes open. See those hot rivets flying through the air? Nice catch, Lou! Get those planks out of the way, huh? Как ти заглухват ушите? Hey, watch it! I'm coming up here! Hey, fellas, what is the trick? Hey, I was thinking, hey, Bucky, you gonna ride that thing all
All right, we're coming up to the 80th floor. You're headed to the top of the Empire State Building right here in the heart of New York City. 80 етаж. Welcome to 80. Go in the room to the left for more elevators to 86. Have a good time. Като цяло не е толкова, ама много заглушава от такова. Аз мислих, че бързо, че такова. Ами то... Ама стресира, че направо. Ами не бе, защото заглушва от ушите бе. Аз забравя как беше на това. Ами, като цяло. Като цяло. Много интересна картина, не? Та песата не е картина, това е Ню Йорк. Сега като излезем отвънка ще е интересно. Има още 3 етажа нагоре. Мале, приятели, вижте гледката. Мале, то е нереално, бе. Нереално? Аз си казах. Вижте надолу колко е. Ти ми май си телефона, моля. Като стане. Мале, приятели, наистина гледката е уникална. Е там долу е Times Square. Виж къде са, толкова нагоре. Няма такава гледка, пожелавам на всеки да дойде. Да има късмета да дойде тук. Много красиво, приятел. Нали си казахме, че... Безумно красиво. Интересно е, приятели, че ни дава да се снима със светкавица, не знам защо. Но ние до сега снимахме, де. Като си дадохме със светкавицата снимахме. Да. Да, приятели. Знам от другата страна. Много е красиво, хора, направо много са кефа. Любимия град, Ню Йорк. Това ще е от Empire State Building. Сега ще отидем да седнем, да хапнем или да пием, да пием нещо. И ще се включим от там. Но това беше от Empire State Building. Харесва такива видеа, не забравяйте да се абонирате за моя канал. Ай сега да видим слизането как ще е. Gracias. Dankeschön. Merci. 감사합니다. Thank you. Така, приятели, отиваме да пием кафенци. Тя да пие кафенци, аз да пия нещо алкохолно. И... Да, кажи как беше сега. Хареса ли ти на Empire State? Да, беше много яко. Само това ли? Какво искаш да кажа? Ами, да, беше много яко. Аз миналата година ще да се разрева. Хареса ми, хубаво беше, ама сега не знам. Ама беше студено, не? 100 копейки, лето велики. И аз съм от себе си. И аз съм от себе си. 100 Да. Ай! Дай. Седнахме на шик-шак и си поръчахме ето това. За нея обикновени картофки, за мен е картофки с бекон и чиз. За нея най-накрая нещо подобно на... Как се казва ти, бе? На чиз тост. И една голяма бира за мене. И за нея едно шоколад. Шейкче. Тъй. Хапаме и ще им пъщаме.
Приятели, това ще бъде от нас за днес. Ако харесвате такива видеа, не забравяйте да се абонирате за канала и да ни последвате в Instagram и в TikTok. Това беше от мен, Кико Радойчев.